Александров. Ето колко бърз е фанговия футболист. Стане това в хода на двобоя. Първи добър шанс за септември. Симеон Александров отляво. Симеон Александров се завърнал в ляво на атаката на своя тим. Симеон Александров. Добър паз в наказател. Калин Минков. Пак Александров. Успятелни действия. Изстрел от дистанция след това, което е на топ. София без топка. Чиста игра от Симеон Александров. Пас напред към Александров. Той успя да открадне топката. Влиза в наказателното поле. Прехвърля вратаря на Монтана и...
участие насам. 17 мача, в които Септември София подред вкарва гол. Естествено, че всички тези мачове бяха във втора лига, но пък това е един от съперници, които влязоха в тази серия. Прекрасно разиграване, попадение за Септември София на топката, но изритването и помогна на Септември София да я вземе. Има ли засада на Симеон Александров? Прекрасен шанс за Септември София. За сега това е 2 на 0. Не е вдигната засада на Симеон Александров, който очевидно обележи втория си гол от началото на двубоя.